На редовна сесия общинските съветници от Бургас с пълно единодушие одобриха две докладни записки, внесени от общинския съветник от групата на НФСБ в Морския град Ивайло Вагенщайн. В едната от тях той настояваше незабавно да се освети опасна пешеходна пътека в бургаския комплекс Славейков. Тя се намира на една от най-възловите пешеходни пътеки в Бургас и свързва парк Изгрев и жилищните блокове на комплекс Славейков. Пътникопотокът, особено след 17 часа, е голям, а хората пресичат като на магия заради неработещото осветление. Първата докладна се касае точно преминаването или безопасното преминаване на граждани по една пешеходна пътека на улица Лазар Маджаров. Там трафика е натоварен. Излишно е да казвам, че доста пешеходни пътеки в Бургас са неосветени или не са изпълнени по начина, който е заложено в това така наречено обследване, което е направено преди време. Но аз приемам това, че там е пропуснато или просто мерките, които са взети, са недостатъчни. Втората докладна записка, която беше подкрепена на общинската сесия, бе предложението на Ивайло Вагенщайн за изграждане на нова детска площадка в жилищен комплекс Изгрев в пространството между блоковете 9, 58 и 59. Живущите се обърнаха с апел към Вагенщайн, който да им помогне, за да има къде децата им да си играят. Втората докладна, тя има отношение по това да бъде изградена детска и спортна площадка в жилищен комплекс Изгрев. Но след като беше направен коментар, че общината смята да изгради подобно съоръжение в непосредствена близост до място, което аз съм указал, а то тук отваряме на скоба, разбира се, аз съм го направил след като съм сезиран от живущите в района. Не съм си го измислил аз. И разбира се, аз в тази връзка подкрепих, защото съм убеден, че изграждането на такава детска площадка в този размер и с тези средства е далеч по-добро като съоръжение от това, което аз предлагам. Надявам се живущите в района да го приемат и да го приветстват. В серия от репортажи на телевизия СКАТ ви показахме окаяният вид на повечето детски площадки в междублоковите пространства на Бургас. Освен неприветливи, те са и изключително опасни. До блок 72 в жилищен комплекс Изгрев, например, положението е точно такова. На мястото, отредено за детски игри и забавления, люлки и пясъчник липсват, а хигиената е под всякаква критика. Борба с този масов проблем поведоха общинските съветници от групата на НФСБ.